Здравейте! Днес ще разгледаме няколко интересни факти за лабрадорите. Нашата прекрасна лабрадорка Ара е с нас вече 7 години и не бих могла да си представя живота без нея. Много интересен факт, който поставям на първо място, е, че лабрадорите са най-популярната порода кучета в САЩ. Нрав. Лабрадорите са изключителни кучета. Те са надежни и много търпеливи. Обучение. Тъй като са изключително умни кучета, веднага разбират какво се изисква от тях и го изпълняват без проблем. Интересен факт е, че те имат висок праг на търпимост на болка и затова са много подходящи при спасителни операции. Също така умеят да изпитват емпатия и са идеални за така наречените Service Dogs. Стават чудесни социални асистенти. Местообитание. Лабрадорът е приспособимо куче. Той живее лесно в апартамент и в къща, но има нужда от физическа активност, за да се поддържа здрав. Дали са подходящи за домашни любимци обаче? Както споменах, това е порода номер 1, най-предпочитана в щатите. Заради търпението си и огромния си благ характер, те са изключително семейни кучета. Умеят да се държат добре с деца, нежни са към тях и се включват във всички семейни забавления. Вие бихте ли си взели лабрадор в къщи? Напишете долу в коментарите.